Здравейте, пичове! Предлагаме новото ни Citroen C3 Picasso, което е перфектно дарено карано от полковник. Колата на 120 000 реални километра, 1.6 кажди и 12-та година. Елате да видите всяка бъл. Намончето колко е запазено на този перфектен автомобил. Копченицата са тук работят, воланчето малко е грамал airbag, но автомобилът е перфектен. Штофовете са тук, фаровете са тук, дисплеите ще работят, даваме всичко с гаранция. Елате да видите отдахте задната пролива има интервенция. Задният капак е ударен, но за сметка на това знаем, че всички други части по автомобила са здрави и работят перфектно, защото колата се е движила до последно каране от полковник. Внимание! Обслужване! Има типа огледалото, където огледалото в такова състояние. Има малко интервенция, но някой, ако искаме да го изпратим, ще проверим какви са нещата. Какво става на това, дали е здраво, дали не е здраво. Ако не е здраво, ще направим цена, може да го ги подарим. Благодаря, колега. Благодаря, това беше Илянчо от Autotravel, нашият оператор.